Така, стана 9 часа пауза. Правиме така. Въвеждане водач едно, начало държава, Франция. Така данните са записани. Така и чакаме да стане 9 часа и 1 минута. И потегляме. Стана и 1 минута. Буксуваме малко, защото сме в тревата. Но какво се прави? Нямаше друг вариант. Сега тръгна току-що един контейнер преди една минута. Така, слизам на товарима вино от някаква фирма. Да има дали ще дадат някоя бутилчица. Или ще се направят на луди. То пич не си е намерил и той место. Ама тук на пътя е много гадно. Вчера точно 3 часа... 3 часа... 4 часа и 30 минути минах покрай едно е така на пътя и беше спрал един шавемейкър. Беше сложил жилетката отзад. Мислях да спра пред него. В смисъл, то беше малко такова, ама беше с български номер. А мога да се окажа, че па някой тамерот няма какво си кажеш с него. И продължих, защото имаше табелка, нали, за това айре тук. А то е едно айре само от левата страна, за двете посоки. Влизаш там през кръглото по моста, отиваш на айрето, те там камион върху камион, защото много дълго... Сметайте, значи от Шарлеруа до тук, това е първия паркинг. И... Абсурд, нали, място да намериш. В смисъл, ако спреш 4-5 след обед, може да си намериш място. Ама аз спрях в 9:30. Така. Сега в момента е 6:36. В 8 часа ми е товарането и имам 117 км до адреса. Бог и с нас, ще стигнем на време. И така, изгрева на слънцето. Вижте, в огледалото ще го видим на слънцето. Ето го. Въпреки, че то се видя още докато бях там на кръглото. Паркирал. Цяла нощ минаваха коли, камиони. Едни свиркат, защото ние... Нали, само аз бех в кръглото, дори и те беха веднага след кръглото. Имаше 4-5 камиона, ай сега както снимахме, имаше един вече тук изхода на пъти. Няма места. И какво се възмущава, че си спрел аз? Изобщо бех зад белата линия. Бех си навънка, извън пътя, не преча на никой. Ама такия с... И като минава покрай тъй, вместо да пусне гъста леко, да каже, бе, вътре спи колега, нарочно газ. Странно племе сме хората. Такива... Ох, а какво снимаш? Ивайло днес е... Между другото, вчера аз ги обединих вторник и сряда. Днес е четвъртък, значи. Не. Точно така, бе. Глупости. Да, бе. Трябва да е четвъртък. А поне седмицата ми започна във вторник. И аз вчера си говоря, викам, днес е вторник, а то вчера си беше сряда. Защото, нали, връщам си назад, втори ден работен ми е. Викам, днес е вторник, ама то вчера си беше сряда, днес е четвъртък.
И така мина и тази работна седмица и утре да остава. Така и вече следващата седмица трябва да се стегаме да отиваме в бар Тони на Оборище срещу докторската градина на мътна нефилтрирана бира. И така, младеж. Айде, после, ако има нещо интересно, ще снимам и така. Трябваше да влизам. Много е голема. Ах, трябваше да го изпреваря и тоя. Той то украинец. Затова така кара. А, вижте как се увили едната камера с найлон. Махнаха, най-вероятно са българи, строителна фирма някаква. Стръхват космите от тази пас. Жесток изпълнението е. Thank you.
Такива хваления има по цяла нощ, не спират по 10 часа. Ти неща се случват, бедна ви е фантазията. Български номер Мандалина беше от нашата фирма. Ма не, Благоевградски беше номер. Ирина, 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 Ир
небо затянуто, нервы гитарной струной натянуты, дождь барабанит с утра и до вечера, время застывшее кажется вечностью, мы наступаем по всем направлениям, танки, пехота, огонь артиллерии, нас убивают, но мы выживаем, и снова в атаку себя мы бросаем. Давай, братан. Давай, сладкий, с нами был тогда. Давай, сладкий, давай, брат, до конца. Поверим, кто с нами был тогда. Небо над нами свинцовыми тучами стелется низко туманами рваными. Хочется верить, что все же кончилось, только бы вышел товарищ раненый. Ты потерпи, браток, не умирай пока, будешь ты жить еще долго и счастлив. Будем на свадьбе твоим отблескивать, будешь ты в небо не тише подпрыгивать. Давай, сожги, держись, брат, до конца. Давай, сожги. Дома ждет тебя. Давай зажить, держись, брат, до конца. Давай за тех, кто дома ждет. Давай за них, давай за нас, и за Сибирь, и за Кавказ, за свет далеких городов, и за друзей, и за любовь. Давай за вас, давай за нас, за спецназ, за боевые ордена. Давай поднимем старина. В старом альбоме нашел фотографии тебя. Он был командир Красной Армии, сын на памяти. Берлин 45-го, века ушедшего воспоминания. Запах травы на рассвете, нескушенный стоны земли. От бомбежек распаханной пара солдатских ботинок и стоптанных. Давай сожги, давай задей, давай сожги, давай погоди тех, кто с нами был. Ну, красиво пасы. Твою любовь, что в сердце билось.
Minha manipulante garolida, senhorita, senhorita, vive o cacté dam tiberima, senhorita, senhorita, minha manipulante garolida, senhorita, senhorita, vive o cacté dam tiberima. Рейн се много красив град, много пъти сме снимали вътре в... Преди минах редовно вътре през Рейн, с не да го обикалям. Тия са махнали главите, бе. Имаше едни глави, къде висеха тук от мостовете. И много пъти съм ги снимал и съм се чудал кога ще паднат. Гледам, са махнат.
Căci și una glas, ce frânță găsit înșiși, svoia compas. O socă izberii, o socă căm nas. И когато всички други спят, отдавна само той не спи, а на тебе ти. Само той не спи. Стъпки по пясъка, но понякога изтриони ветъра, плъки, плъки от ветъра, само те оголяват и шажата. И самите изгубят посоката, ти си копати ми, ти си бинокола. Плъки, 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 плъки от ветъра, само те оголяват, кажи го на глас, че в ръцете си държиш своя компас. Посока избери, посока към нас. И когато всички други спят отдавна, само той не спи, а на тебе ти. Само той не спи, а на тебе ти. Само той не спи. Ако питаш ме каква ми е тайната, небето гледа и ме пази от дявола. И когато най-силен е вятъра, твоята броня защитава ми пламъка. Дори самите изгубят посоката, ти си компаса ми, ти си бинокола. Плъки, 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 плъки от вятъра, само те отделяват, кажи го на глас, че в ръцете си държиш своя компас. Посока избери, посока към нас. И когато всички други спят отдавна, само той не спи, а на тебе ти. Само той не спи, а на тебе ти. Само той не спи, а на тебе ти. Но има енергия в тази песен, ама е на турски, дума не разбирам, но има енергия в нея. Треба те, но ми дести альтернативе, се нон, time to say goodbye. Аз трябва да спра да ходя до тоалетната. Сега гледам, че има айре след 2 км. Директно спирам, защото... А, топа има червената белка, че е затворена, май, че е ферме. Сега ще го видим. Много интересно са. Пише ферме, ама е махната, половината табелка я няма, останало е само ме. Дали пачка това е реса? To say goodbye. Oh!
който няма дълка яви има. А, отворено е. Къде е Кенефа? Така, бандата! Отивам до Кенефа, защото... защото така трябва. А, е весело. 5 минути пауза, туалетна, се реших съм, метнах една вода на очите, защото човек трябва да се събуди сутрин. И отиваме, имаме, не мога скием колко километри имаме, 55 км, имаме половин час, закъснели сме за товарането. В 8 часа ми беше товарането, аз 55 км не мога ги мина за 30 минути, просто защото е бавен камиона. Надявам се да не ми се карат от офиса, че съм спрял за 5 минути да се изакам. Ама така е, вчера ходи, взех един контейнер там от базата на това. Базата на Джост снимах. Ходих в една фирма да го товара и го закарах на 913. Загубих няколко часа за тази работа. И... е, затова аз обичам на дълги курсове. Дават ми, примерно, Антверпен, Марсилия. Вече там мога си направиш сметка как да караш, откъде да минеш, тако. Вчера хуй в Антверпен, прави курсове вътрешни там, в задръстването. Вчера съм карал, пресрочих 6 минути вчера. Си пресрочих времето. Защото нямаше къде да спра просто. Снимах вчерашното клипче, свърши, снимах къде съм спрял в едно кръгово и тази сутрин оттам потеглих. С 6 минути за първи път от години не си бех нарушал времето. Вчера с 6 минути го наруших. Защото се возима и Сантверпен. И Саш ще закъснея също. Минимум с 15 минути. Това не е по моя вина, обаче съжалявам. Оня ден във вторинка, снимай го. Отивам товара бирата, за 8 часа ми беше товарането сутринта, 10:30 ме натовариха. И как натоварих, и съм се разбрал с хора да ме чакат в Антверпен вечерта да се видиме. И в момента, в който тръгвам от рампата, паркирам там, влизам в офис и телефон дрън-дрън, промяна в плана. Този контейнер го остави в Страсбург, вземи друг празен и ела пак тук да го натовариш с бира и тогава тръгвай за Антверпен. И стигнах на 50 км преди Брюксел. Не можах да стигна до Антверпен. Тапанарска работа, не нерви нещо. Такова. В смисъл, да, аз не съм на километър. Плашният ден. Ей, са, мога си карам спокойно, но просто сърце не ми дава да карам бавно.
и... Затова трябва да си караш как карат другите. Майкичко, там спазваш си знаците. Аз ни знаци спазвам, ни нищо, нали, да върви работата на фирмата. Ама, не става така. Ава шели, омале хаоля. Ава, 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 не е хаоля. Е спал тук на стеска, но даже съм удръпнат и пардетата още. В момента, оня ден, точно е там с бирата, къде сега ви разказвах, имаше три камиона на Дискордио. И отидох, питах ги как е. Казано 105 евро, вика, а 110 евро дават, ако караш, ако правиш над 80 часа на седмица каране. За две седмици, не на седмица. За двете седмици да правиш 80 часа. Нали, законът ти позволява 90 часа за две седмици. Ние тука... Аз тази седмица започнах на 38 часа и 39 минути. В момента съм на 55 часа и 45 минути. Колко са това? 17 часа и 10 минути имам, а тя седмицата мина. Мелех, ава шеркуля. А между другото, е сега се замислим предишните седмици, защото това с бата Вили седехме и там някакъв негов човек му звъна да го пита как е в тази фирма. Нали, той е на високо говорител, такова седехме в неговия камион. И аз му викам, брато, правиме по 50 часа за двете седмици. И бата Вили вика, аз правя по 60 часа. Ама това е по принцип, когато по-бързо караш, часовете си по-малко, защото за по-малко време свършваш повече работа с по-малко часове. И бата Вили му вика, аз правя по 60 часа за две седмици. Викам, брато, аз тегаво префърлям 50 часа за две седмици. Его, в момента съм на 55 часа и 47 минути. Днеска е четвъртък. Айде, утре ще карам. Днеска не се знае колко ще карам. Сега най-малкото ще натоваря и ще се върна до Антверпен. Да го оставя контейнера, после какво ще стане, не имам идея. Ама... Си са малко часове се карат. Малко. Не съм малко. В смисъл, то е изнервящо. Всеки ден ти е 15 часов. Сега това е другото, че всеки ден си на 15 часов работен ден. Иначе карането е малко.
его вътре. Летището е тук, трябва да товара навътре. В смисъл, то не е на летището, защото ние сме снимали, аз едно време спирах там точно до самото летище и има снимал саме така помпа. Въртиш и то вади вода така отдолу, кладенчова вода. В смисъл, то това е някаква сонда отдолу. А, много интересно. Са, да, ами, глупости. Чакай, бе, колко ми да. Аз съм стигнал, бе. Ти приказвам. Ще закъснея. А, не бе, как ще съм стигнал? 41 км, ама защо? Адреса ми е вътре. А, да бе, всъщност, той е тук да фана в дясно, но той има 40 км до вътре и то просто фаща на другата магистрала. Настигнахме някакъв извънгабаритен, но вече там до широкото извънгабаритен ли е, воен ли е, някаква жълта лампа мига. Чалоен Чемпания е 7 тона и половина забранен транзит. Нали се срежда колко пъти сме снимали в Чалоен Чемпания вътре. Много красиво градче, много красиво. Някаква дискордия не мога да я настигна, бе. Това е някой състезател. Обикновено дискордиите ги изпреварваме така един след друг. Ама... Колко кара, бе? Thank you.
сега ти баш са в ремонта ще настигна дискордията. А той ще пусне гъста в ремонта, абсолютно съм сигурен. Те някакви кули ще ме изпреварят най-вероятно. Много тъп. Що са затворили сега? Какво ще правят? Ще слагат някаква табелка и са затворили пъти. А не, нещо друго правят там, някакъв ремонт. Аз сетих нещо. Аз отдавна не съм гледал Пламен Пасков, де. Много интересно, преди ми излизаше постоянно във Фейсбук, в Ютуб ли беше. Или в Ютуб, или в Фейсбук. Не мога се сета. Ама постоянно ми излизаше, нали, Пламен Пасков клипчета. И той вика, казвам, показвам, доказвам. И аз затова ги снимам тия клипчета. После като ме питат, ама що закъсня? Всъщност до сега не са ме питали никога, да, ама сега днеска ще закъснея, примерно. И ето, казвам, показвам, доказвам. Каквото трябва от мен го правя, ай карай да, карай да, влизай десно. Светна ми този дискордият. Професионалист.
много бавен тоя камион, бе, направо ми скъсва нервите. Е, са, е за такива случаи, като когато бързаш и такова, камионът трябва ти върви с поне 110, е така, за да не е такова. Ево, в момента 8 без 15, аз имам немолски им колко, 35 км или са колко са немолски им. 26 км имам, за 15 минути не мога ги мина. Он Богу молился за свободу, за народ. А тия песни всичките, клиповете са има едни мацки сени сави, как ги въртат. Е, сега ще почне тук едно светкане, дискордията с дискордията, светкат си, колега, как е такова? Светлозар се казва тоя пич, къде се разминахме с него. Така поемо пише на табелката, ама не вървам да е служил чужда табелка. Града на земле, бурят и свобода. Сяти оле сяти, няни боле сяти, няни. Чувате ли савите как дрънчат? Ти ми няне боеся, я ти няне кран, ти ми безпокоися. Ей, къв звук извади това? Ой, ся ти, ой, ся, ты меня не бойся, я тебя не трону, и не беспокойся. Айде, Саш, ще ме изпровариш ли или ще дремеш? Айде, седи си там. Възнах да му направя место, кой дреме е. Песни. Той пее от 20 години, ама в смисъл то още от дете, майка му го е такова натискала да пее, има много песни, обаче с Встанем направо изби
всичко. Жестока песен. И има няколко готи. От всичките, но примерно пет са много готи. Като встанем, той става песен го научи света. Дискорд е изпърварва. Вижте. Това трябва да се документира. Дискорд е изпърварва. Нещо става. В тази фирма се променят нещата явно. Ванил Судолет. А аз паркирах Мерцедес точка. Толкова ти бях на вид. А ти просто издаваше перфектно. Беше се обрекла, доста ефектно. Усетих, че и ти също ме наблюдаваш. Дойде автобуса, трябваше да заминаваш. Тогава се качих от другата врата. Не спирах да гледам, най-красивата жена. Ако там те ковени, ти беше водата. Ама ти беше слънцето, а бях луната. Слънце, запази се у мене печерта. Разказвам сега една обикновена история. За мъча и жената, това е моята теория. За втори път не видях клуба. Исках да си майка на моите деца. Отново беше облечена доста стилно. Усетих някакво чувство, доста силно. Ритъм, добре танцуваше ти. Видях твоите ясни погледи. Приближих се, на теб се любовах. Не усетих изведнъж, като тебе аз танцувах. После ти поръчах мартини с черешка. Приказах ми си, пусък някоя друга смешка. Не усетих как ти стана моята жена, моята любов, моята мечта. Благодаря ти за моите деца, за всичко, което правиш ти сега. Слънце, запази се в мене печерта. Слънце, може би съм твоята луна. Слънце, запази се в мене печерта. Слънце, може би съм твоята луна.
мацка, мисля, че се казваше Мария Илиева, къде е пее тук в тази песен. Тия пред мен е разликата в скоростта ми е съвсем малка. По-бърз съм от тях, защото ги настигам. Обаче тръгна ли ги изпреварвам, минимум 10 минути ще ги изпреварвам. Защото гледам за колко време скъсяваме дистанцията. Сега ще видя тук на спускането, те ако задържат, че аз след 5 км трябва да излезе. Аз за 5 км не мога да изпреварна на работното. С тази скорост. Торелото е тежък и набира. Аз съм с 95 сега. Ама аз съм празен и не мога да такова. Мацка кара, ама мацка е една яка, се едно дига штанги. Чувай, само ме погледна е така, аз с телефона така и дигнах един пръст. Ама, тя пусна гъста. Пусна гъста, иначе ще ги изпреварвам още сумати време. Сега, коя фирма трябва да търсим на летището обаче? Тия БМВ-та много ги редат с такива куфари, алуминиеви и... Ама какво ще качиш, нали пак? Качваш някакъв багаж. Иначе с мотора не мога да носиш някакъв багаж. Това е неудобството на мотора. Не мога да тръгнеш ти на около светско пътуване с мотор. Нали ти трябва багаж много. Иначе е интересно такова, приключенско е, ама... Светлината на звездите, в висините на горите, в тишината на вода. Чуй ме, и ако искаш се спомните, и ако искаш се спомните, съм бил за малко на света. Чуй ме, и бързо всичко отминава, но все пак любовта създава, седа от твоята света. Чуй ме, дори
когато ме меняна и само песента остава печат от моята душа. Чува си на Марилика с пътта. Майло, тук са направили. Ето, вижте колко камион. 4-5 камиона спокойно влизат. А не мога усета къде тачиш. Ма пак има е така едно паркинче. Е така, въртех, снимал съм го. Помпаш и ти си извадиш водата от това. Не е, не е да натиснеш кран и да потече водата. Чуй ме, и ако искаш запомни ме, и ако искаш си помиче, да мато на света. Фирмата се казва Velowok. Velowok. Гледайте за табелки Velowok. Защото вече сме закъснели с 2 минути. Гледайте колко коли и колко автовози са се наредили тук. А тук са едни полета с коли, докъде очите ти видят само коли. Гледайте колко коли. Е, това докъде ми вият очите се коли. И автовози товарят, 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 товарят. Ето я, бе, ето, е това тук. Е тук, въртиш отгоре. Е тук. Е това, е така го въртиш и излиза вода. После навръщане, ама като натоварят, че сега закъснявам да не спирам. Ти нарисуй ми слънша. Ти нарисуй ми една седмица още. Една седмица. Не плач. Я много не стерпел. И это мою дело, значит, я вернусь домой. Не плач. Вече 6 минути сме закъснели. Е, добре, това е цела логистика. Аз съм идвал тук. Ама такова вело... Какво беше вело? Вело лук. А, е го вел лога. Ти нарисуй ми свет.
и плач. И жди меня домой. Ты моя, живой, а значит, я вернусь домой. Не плач. Я многое стерпел. Така, не плач. Още седмица и 2-3 дена и сме набирана шипка. Ай, вандата!